Здравейте, пичове! Аз съм Кико БГ. Тук с мен е Марчело Стефанов и днес ще играем на Farming Simulator. И да, сега той ще ме последва, неже... Ако виждате да тези пари, 11 милиона и кусура, аз съм ги направил. И сега ще паркираме хубаво. Малко с трактори не съм аз виновен. Едно момче на име Марсело ми ги разбута. Сега паркира тук до мене внимателно. Внимателно. Така ли да паркирам? Не. Кой ме управлява камиона? Кой аз? Си на камиона трактор. Где са? Най-трудното паркиране. Оп, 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 оп. Абе, тата. Окей, значи. А какво ще стане, ако двамата го управляваме и двамата дадем газ? Нищо. Ще стане 120 км. Да, бе. Айде да го опитам. Сега ще купим два трактора, нали, за най-двамата, защото те са ми работните трактори. Ах, то с музичка ма дразни. Няма да. Се спря. Yes. А сега да слизам ли? Не! Абе, я майната ми. Сега, аз ще купя двата. Ама бързо ли ще бъде? Не съм ги карал. Сега да дойде, да. Този? Да. Аз ще ви моря в това. Добре. Идваш ли? Да. Айде. Ти с колко караш? 39. Аз карам 130. Ма това не е макс Да. скоростта. Какво да направят? Другите са ми заключени. Караш ли зад мен? Да. Ето, аз това като ти Да. Баче, го виждам. Това път спря. този път не се хвана. Има първия път. Първия път как се хвана.
Тъй, че без да искат нещо. Няма да ме видиш къде са. Няма, те са. Кая. Видяхме на ракета. Видяхме на ракета. Ще те видя. За тебе ли карам? Не, Или ти в мен караш? не знам. Нямам къде. Тук съм. Къде си зад мен ли? Да, започвам на паркет. Не. Забих се в една мантинела. Да качваш на ракета ли? Изчакай, бе! Кой? Ти ще дойдеш или аз ще го закача? Аз го закача. Здрасти. Пак се боснах в една мантинела. Моите фарове са по-големи. Здрасти. Да, ще го взема. Ти можеш да го нацелиш. Аз не мога. Аз малко го пусна. Не бутай. И се буснах по здрасти. Отиваме в твоето къщи. Моето къще е назад. Искаш да купим други неща да ги носим. Добре. Обаче той трябва ти да го оставя. Ще купим. Камионът ти се кара сам. Аз съм си в моя. Камионът не се кара сам. Къде си? Забравих се. Хора, ще ви покажа едно нещо, обаче няма се сърдите. На. Континю. Нали си в него трактор? Нали? В моя? Да. Нали? Да. Какво стана? Какво ще ми стана с трактора? Малко го продадоха. Сега вече може да се транспортираш. В другия. Да, внимателно. Вземам фармата. Чуле, Да. ще вземеш онова, да го оставихме при нас. Кое? Другото. До онази къща. Да, до моята. Сега ще караш зад мен. Това са от най-бързите. Това са най-бързи. Трактор. Искаш да скупим тирчета? Добре. Ама изчакай. Жалко, че в тази игра не може да се чупат от ограда. Манчинели. Зад мен карай. Не карай в другото платно. Подготвям се за всичко. Твоята къща не беше ли на там? Тук е, тук е.
Знаеш как? Вземем го ще тварен морке. И да го тегли. Да. И го ставаш. Ей, къде му? Бойната запали ли пред теб? Аз не мога да го уча. А, Буквално. до моите. Нищо. Да стоя там. Да, ще купам тирчета. Хайде, транспортирай се в тирчета. Ема не в моя, в твоя. Защо всеки път бъркам? Ето. Уау. Те са много бавни. Камион, какво очакваш? А поне онези джипове са... Тези джипове колко са бързи? Какви джипове? Нали там имаше едни джипове, това тук го показва много. Ама изчакай, ела да отбим в аварийната. Не, че тук има аварийна, ама... Чай, че с този камион не мога да ги видя. Да. Хора, това беше за днескашния епизод и до другия епизод и